Направено в рая е реалити за надеждата. Надежда да се чувстваш добре в собствената си кожа. Да се харесаш в огледалото, да правиш любов без да гасиш лампата или да облечеш мечтаната рокля на сватбата. Аз съм Маги Сидорова и познавам пътя на промяната. Тялото ми е било на модния подиум, гладувало е, носило е 26 кг по време на бременността, усещало е скалпела, слагало е ботокс, махало е импланти и към днешна дата ми е благодарно, защото го водя всеки ден във фитнеса и го храня здравословно. А съдбите на нашите гости са различни, но си приличат по едно и също нещо. Всички те са загубили самочувствието си. С гостите в студиото ще коментираме техните истории. Много ми е приятно да кажа здравейте на две страхотни дами, Виктория Дякова, психолог, и Мариана Маринова, мисис България 2007 и организатор на конкурси за красота. Здравейте, прекрасни момичета. Здравей, Маги, на добър час. Взехте ли си доброто на настроение, защото ще обсъждаме доста сложни житейски казуси. Разбира се, за нас е удоволствие да сме тук, така че сме с добро настроение. Аз ви предлагам да не губим време, ами да започнем с откровенията на една стюардеса, която наистина е преминала през жестока турбуленция. Нека да я видим.